Аз съм Христина Драганова, а вие сте с Ботев Пловдив Инсайт. В днешното видео ще видите как любимите жълто-черни се готвят преди двубоя срещу Локо София. Анализатор на отбора. Здравей, как си? Благодаря, добре. Подготвяме се за първия кръг утре срещу Локомотив София и мисля, че всичко върви по план за момента. Разкажи ми малко повече, ти си отскоро в клуба. Каква е точно твоята работа? Каква е твоята роля? Така, моята роля се изразява в това да представя на старш треньора и като цяло на целия щаб всичко в играта на съперника, с когото предстои да играем. Било то статични положения, било то индивидуален анализ на играчите, било то начин по който те играят, тънкости в играта им и общо взето на база на този анализ и този репорт, който аз им давам, ние правим нашата стратегия за съответния двубой. Добре, това ми звучи като наистина работа, която е трудна и отнема изключително много време стоена пред компютър, нали така? Ами да, предимно. За да гледаш видеа. Точно така, предимно стоя пред компютъра. Помагам в тренировъчния процес, но да, предимно работа ми е пред компютъра. Доста, смея да кажа, доста часове прекарвам там, тъй като доста детайли така се изискват. И общо взето да. Добре, оставам те днес, виждам, че си на терена, аз ще продължа да снимам. Приятна тренировка. Благодаря. Бяха на лагер в Дубай, съблекалнията тук на клубната база беше реновирана.